Предстои да чуете необикновена история. История за смелост и непреклонен дух. За воински геройства и дръзки постъпки с оръжие в ръка. Всичките извършени от жена. Сред най-запомнящите се български герои от Първата световна война е и една забележителна личност – Донка Богданова. Тя е родена през 1885 година в село Смилево, Битолско, родно място и на Даме Груев. Останала от малка без майка, бащата на Донка я омъжва едва 15 годишна за Ставре Ушлинов от съседното село Лера. Подложени на тормоз от местен Дерибей, заедно се търва си Сребра до Мазетова, двете решават да го ликвидират, каквото един коства. Планът им завършва успешно, но са принудени да бягат. След бягството си, двете етърви се срещат с воеводата Славейко Арсов, който ги приема в четата си. Донка и Сребра стават първите жени комити и се включват в борбата на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация срещу османското господство в Македония. И двете многократно правят впечатление с почти безразсъдната си смелост. След потушаването на Илинденското въстание, Донка и Сребра се събират със съпрузите си във Варна. Веднага след началото на Балканската война, Донка се включва в Македоно-Одринското опълчение, като първата и единствена жена. Участва и в Междусъюзническата война и е многократно награждавана за храброст. До нея неизменно е и съпругът ти. Двамата отново се записват доброволци, когато избухва Първата световна война. За сраженията при Яребична, Дойран и Круша планина, тя е наградена с нов орден за храброст, втора степен. През 1917 година главнокомандващият генерал Никола Жеков прави обиколка на позициите и се изненада установява, че в редиците има млада жена. След като узнава за всичките й подвизи, лично й връчва четвърти орден за храброст, първа степен, и заповядва на командира на полка да издаде заповед за производството и в чин младши подофицер. Така Ушлинова става първата и единствена жена, пълен кавалер на ордена за храброст. Последният бой, в който смелата българка взима участие, е на 29 септември 1918 година в долината на град Струмица. Донка е представена за производство в първи офицерски чин, но поради отстъплението това не се осъществява. След края на войната семейството се връща във Варна. Народното събрание им отпуска еднократна помощ от 10 000 лева, с които си построяват малка къща в Добруджанския квартал. Смелата българка умира на 27 юни 1937 година. В началото на 42-а, на 55 години, от този свят си отива и Сребра, вярната й приятелка и съратничка. Спомнихме си за Донка Богданова, една от забравените героини на Първата световна война.